Новата година настъпи в някои части на света. Точно в 13 часа българско време жителите на град Окланд в Нова Зеландия приветстваха идването на 2018 година. 10-минутна многоцветна заря с илюминации и фойерверки от телевизионната кула в града отбеляза празничното събитие. В 2018 вече настъпи в тихоокеанските острови Кирибати, Западна Самоа и Тонга. През малката островна държава Кирибати с население от малко над 100 000 души минава международната линия за смяна на датите. Самоа пък е разделена на две часови зони, като западната част на островите празнуват сред първите в света Нова година, а американска Самоа го прави последна. Най-късно ще празнуват на Хаваите, в Хонолулу и Таити. Там новата 2018 ще настъпи едва на 1 януари в 12 часа българско време. По-големите градове, където предстои часовникът да удари полунощ, са Сидни в 15 часа, Токио 17 и Пекин 18 часа.